Добре дошли на Сладкотека Здралото. Сладкотека Здралото вече съществува от 10 години. Преди 10 години дойдох от София да живея на село и започнах да се занимавам с производство на домашни сладка и сиропи, всичко, което природата е дала. Тук съм точно и по тази причина, защото много обичам природата, чувствам се добре тук. Това всичко, което правя, го правя с много любов, с много желание и естествено това се отразява и на моите клиенти, които са изключителни финни хора, с фин вкус и задоволявам техния интерес. Всичко, което произвеждам, е буквално от природата. Боровинка, шипков мармалад, горска ягодка, сиропи, бял трън, магарещи будил, глухарче. Това са изключително полезни неща. Мента с джинджифил. Ментата е дивата мента, която е бера покрай реката. Бял бъз, черния бъз, който е за имунната система. Сиропите, малинка, боровинка, вишна. Са сиропи, които аз ги правя и са изключително вкусни. Тук има дегустация, може да опитате. И най-вече, че съм си намерила, така да се каже, пътя. Намерих нещо, с което да се занимавам и което много да ми харесва. Мотото в живота е да правиш това, което обичаш.